Виж тази дръскотина. Искам да я премахна сам и затова ще използвам абразивната паста на Мафра. Може да премахне дръскотини и петна, стига те да не са твърде дълбоки. Например, тази тук, за съжаление, е много дълбока и няма как да го оправя с паста. Трябва да се пребоядиса. Преди да използвам абразивната паста, трябва да почистя зоната. Първо, разклащаме пастата. Отваряме капачката на буркана и виждаме, че пастата е кремообразна. Нанасяме малко от пастата на микрофибърен пат и започваме да нанасяме по този начин. Правим малки и кръгови движения по и около зоната на дръскотината. Втриваме продукта, докато дръскотината или петното изчезне. Работата трябва да се извършва на сянка с хладен автомобил, а не на слънце. За умерени дръскотини ще са необходими няколко приложения. След нанасянето минаваме с микрофибърна кърпа. Правете малки кръгови движения по третираната зона, за да премахнете пастата. След това ще видите как дръскотината изчезва. Използвайте абразивната паста с пат и микрофибърна кърпа, за да премахнете дръскотини и петна. След като я използвате, не забравяйте да я затворите хубаво, за да я запазите.